Казвам се Леон Яко Анжел. Наричат ме Лари. Това е майка ми. Яфа Москона. През 1900 година в Пазарджик. Когато двамата с татко се оженили, мама била доста възрастна. На цели 38 години. Баща ми, Яко Нисим Анжел, е от Айтос, но живел в Ямбол. Първата му жена починала и той се оженил за мама. Тук сме с мама и сестра и в нашата къща в Ямбол. Моето детство премина в Ямбол. Когато аз бях дете, улиците на града бяха заслани с кълдъръм и тъкмо бяха почнали да прокарват електричество. В ния години всяка сутрин призори, млекари разкарваха млякото от къща. Албанци, улични търговци, продаваха из града салеп и коза. А през лятото купувахме от селените слънчогледово семе. Животът тогава си вървеше със своя естествен, бавен ритъм. Като съвсем малък ходех в католическа детска градина с еврейчета и българчета. Като поотраснахме с другите еврейски деца в махалата, тръгнахме в нашето еврейско училище. Евреите в Ямбол тогава бяхме наистина многолюдна общност, поне на мене ми се струваше така. Тук съм на представление по случай празника Пурим. Баща ми умря през 1932 година и тогава ние се преместихме да живеем в София. Бяхме много бедни. Един възрастен вдовец поиска мама за жена, но тя, като видя колко мъчно ми стана и заради мен взе, че му отказа. Тогава бях на 11 години. Големите ми братя ни помагаха да си плащаме сметките и аз почнах да работя след училище и се справяхме. А после през 1939 година срещнах едно младо момиче. Тя се казваше Роза Варсано. Нашето семейство е от София и ние като Лари израснахме в голяма бедност. Това е майка ми, тя ни държеше много строго да се учим добре в училище. Понеже тя така и не се беше научила да чете, искаше поне ние да си изучим. Чак когато беше вече много стара, една от нейните внучки й направи специален подарък. Научи я да чете. Това е баща ми, Битош Исак Варсано. През целия си живот е работил много, най-често като черноработник. Всички живеехме събрани в малък апартамент. Ето я сестра ми, Ребека, и брат ми Исак. Понеже бяхме бедни, единственото развлечение, което можехме да си позволим, беше да пеем заедно, цялото семейство. Мама и татко обожаваха песните на Ладино. Песните ни помагаха да забравим колко сме бедни, колко ни е студено през зимата. Всъщност нашия квартал всички бяхме бедни, и евреи, и българи без разлика. Точно за това живеехме в съгласие и нямаше никакъв антисемитизъм по това време. Много обичах да ходя до Бейтам. Там беше този хубав младеж. Аз бях 15 годишна, а той беше доста по-голям, на 19, и беше много хубав. Каза ми името си Лари. Започнахме да се срещаме и да обсъждаме лекциите и различни книги, и един ден той ме попита: искаш ли да бъдем другари? Беше септември месец 39-та година, както вървим и говорим, и казвам: искаш ли да станем другари? Тя се изчерви и казва: ще си помисля, ще видя. Аз се вълнувам вече няколко дена. Срещаме се пак, искаш ли да бъдем другари? Роза беше толкова хубаво младо момиче, беше сериозна и срамежлива. Двамата все разговаряхме, спомням си разходките, вървим, ръцете ни все се докосват уж случайно,
докато най-накрая се хванем за ръка. Майка ми имаше други планове за мен. Все харесваше разни младежи да ги сватосва за мене, но когато ги канеше вкъщи, аз се криех. И един ден вече не издържах и казах, че си имам приятел. И я запознах с Лари. Тя пък взе, че ме хареса. С Роза се оженихме през март 1944 година. Не беше толкова лесно. Всички евреи ни бяха изселили от София. Нашето семейство го интернираха във Враца. Мисля, че трябва да разкажем и за тези ужасни времена. Натовариха ни на влакове, претъпкани товарни вагони, а пък на мен това ми беше първото в живота пътуване с влак. Във Враца живеехме всички в едно мазе. Баща ми го пратиха на принудителен труд и затова трябваше да си изхранваме сами, за да си платим наема. Сестра ми, майка ми и аз шиехме дрехи по цял ден и до късна нощ на свещ, чак докато очите ни спираха да виждат. Позволяваха ни да излизаме от квартирата между 8 и 10 часа сутрин. През другото време даже не ни разрешаваха да си покажем лицето на прозореца. Бях на трудов лагер. Строяхме пътища, трошахме чакъл, слагахме влакови релси. Надзирателите биеха всеки, който не работи достатъчно бързо. Към края на февруари 1943 година ни преместиха близо до гръцката граница, да строим пътя покрай линията. Беше през март. Видяхме един дълъг влак, ужасно претоварен с хора, мъже, жени и деца, от бебета до старци. На двата края на всеки вагон имаше униформени, които ги пазеха, за да не избягат. Разбрахме, че това са евреите от Гърция. По-късно научихме, че те всички са били избити в германските лагери. Макар че в трудовия лагер беше ужасно, пазачите ни разрешаваха да поставяме пиеси и да пеем. По едно време дори направихме оперета. Това ни помогна да не забравим, че животът все пак си струва. Да разкажа за нашата сватба. Значи ние бяхме във Враца, а пък Лари беше в един лагер заедно с брат ми Исак. В града имаше един равин, също интерниран, той ни ожени. Майка ми, аз не знам как, даже беше направила кораби в наша чест. Баща ми си дойде за сватбата. Говорил с пазачите в лагера и те го пуснали отпуска. Бяха и сестра ми Ребека, и брат ми Исак. След войната сестра ми Естер също се омъжи. Първите няколко години работех в МВР като телефонистка. Спомням си, че често ни караха на бригада в селата около София. Тук с моите колежки берем Царевица. Имаме 2 деца, Яфа и Жак. Тук сме на сватбата на Яфа през 60-те. Сега и тя вече е пенсионерка. 2 с Лари имаме внуци и правнуци. След 10 ноември 1989 светът около нас много се промени. Сега вкъщи е съвсем тихо. Децата и внуците отдавна не са при нас. Всеки си има свой живот, свои деца. И като останахме само 2 без нещо да вършим, свободни по цял ден, какво ни остана? Да ходим до пазара и обратно. Полека-лека пак почнахме да ходим бе там. Също както когато бяхме млади. Та нали ние 2 там се срещнахме преди толкова години. 2 с Роза сме проживели толкова години, толкова неща заедно и на мен ми хрумна. И през 2004 на годишнината от оная тогавашна наша тъжна сватба решихме да се оженим отново в ресторант, също както сегашните млади.
Много се радвам, че сега никой от тях не трябва да преживее това, което минахме ние, когато бяхме на техните години.